Здравейте, много се радвам, че отново сте си пуснали мое видео. Днес бързам да ви покажа учебниците на децата, защото преминаха на онлайн обучение и нали ви казах в едно от предните си видеа, че аз никога не съм виждала учебниците им. Ето сега те ги донесоха вкъщи и затова имах възможност да ги разгледам. Тъй като тези видеа с обучението в Корея са доста гледани, може би много от вас проявяват интерес. Затова реших, че ще ви е интересно, ако ви ги покажа. Между другото, бързам да направя това видео, защото децата отидоха на тайкондо и имам по-малко от час и половина свободно време, без някой да тича и да вика покрай мен. Затова накратко ще ви покажа какво изучават. Някои неща ми се сториха доста интересни. Няма да правя видеото дълго и да ви отекчавам с учебници. Само кратко и ясно искам да ви покажа какво учат, защото някои неща и на мен ми се сториха доста интересни. Те всъщност нямат чак толкова много предмети в първи клас. Един от основните им предмети, разбира се, е математика. Вече приключиха първата част от математиката, където изучаваха числата от 1 до 10. И в тази част, тук в края, те изучават числата и до 50. Сега, всъщност, следващата седмица ще свърши първият срок, така че, може би, вторият срок, който започва от септември, те ще получат нови учебници с по-високо ниво. Предполагам, че в първи клас по математика ще учат числата до 100, както и събиране и изваждане. За математиката горе-долу мисля, че нещата са сходни с България. Също така имат корейски език, такъв учебник по корейски език. Тук също учат елементарни думички и буквите. Имат учебник и учебна тетрадка по корейски. Също така правят и диктовки. Тя им диктува кратки изречения, които те трябва да упражняват всеки ден и на следващия ден им прави отново диктовка. Също така им диктува и нови изречения, но не много, максимум 2 на ден. Това е супер малко за мен. И така по математика и корейски език горе-долу се учат такива едни стандартни неща, задачите, числата, думичките, буквичките, както и в България. Други учебници, които ми се сториха по-интересни, това са тази поредица от сезоните. Това е учебника Пом, Пролет и в момента изучават учебника Йорам, Лято. Предполагам, че септември месец, когато започнат новия срок, ще учат Есен и Зима. В този учебник Пом те учиха по него 2 месеца, т.е. по време на пролетта. Понеже тук в Корея, нали знаете, вече съм ви казвала, че започват учебната година март месец. И това се пада през пролетта. Тук им показват какъв нов живот се заражда, какви животни и растения се появяват през пролетта. Също така им показват какво можем да правим през пролетта. Например, можем да ходим на пикник, да се срещаме с приятели, да пеем песни. И също така им показват разни семенца на растения. Те също така имаха за домашно да посадят боб и да го отгледат. И ние, между другото, успяхме. Аз не вярвах, че можем да отгледаме боб в апартамент, защото все пак иска повече светлина, иска хубава почва, но за мое и голяма изненада ние успяхме. Дори имаше такива шушулчици с бобчета и децата много се вълнуваха и им беше много интересно. Ето тук им показват как да засеят семенцето и как да го гледат. Честно казано, моите деца не го гледаха много, гледаше го мама, но все пак успяхме да го отгледаме. Ето тук може да видите бобчето в различните стадии. Според мен този учебник, тази поредица, те се смесица между биология, труд и творчество, музика. Мисля, че тези три предмета просто са събрани в един предмет. Общо взето това беше пролетния учебник. Сега учат по този летният учебник. Тук също има музика. Тук учиха как се казват роднините, т.е. обращенията към роднините, защото тук в Корея те са адски много и те много държат да се използват като свако, леля, чичо, стринка. Нали, на български ние също имаме, но мисля, че не са чак толкова много. Тук са страшно много и, например, братът на мъжът ми се нарича по един начин, ако не е женен и по друг начин, ако е женен. Въобще много от имената се променят и за мен е много сложно. В този учебник учат и как да пестят енергия.
Ето вижте. И как, пестейки енергия, могат да си направят ветрило, вместо да използват климатик. Също така изучават и дъжда, защото в Корея има и дъждовен период, през който вали много, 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 много. И учиха всъщност какво могат да правят, когато вали. Например, могат да играят в локвите. Това също беше, ето, могат да играят във водата. Имат песничка за дъжда. И още какво. И също така, тъй като дъжда е топъл, могат да ходят на море и да правят всичко, което искат, въпреки че вали. И тук по труд и творчество в същия учебник изработваха и ето такова чадърче по време на дъждовния период. Да знаят как се прави и чадърче. Друго нещо е, учат ги как да пестят вода. Дори имат за домашно да се отбелязват с хикс и кръгче, когато си мият зъбите, дали водата шурти или използват чашка, която пълнят с вода и само така използват водата да си изплакват устата. И дали когато си мият ръцете, когато по-точно ги насапонисват, дали спират водата или не я спират, трябва да отбележат, нали, с хикс или с кръгче. Ето в тази табличка, в продължение на 5 дена, те трябва да отбелязват как си мият зъбите, дали ползват чашката или водата шорти, дали когато си мият ръцете също остават водата пусната и в училище също дали го правят това. И може би още нещо, което те могат да си добавят. И в продължение на 5 дена те трябва да си отбелязват. Както казах, в този учебник са съчетани няколко предмета. Казахме музика, труд и творчество. Също така и рисуване. Ето вижте, тук по рисуване трябва да нарисуват капка и с гъбичка и темперни бои да направят все едно вали дъжд. И тъй като корейското лято е изключително топло, те им показват, че понякога наистина настроението ни може да бъде много лошо заради жегите. Аз лично съм го изпитала и върху себе си. Понякога, когато ми е много горещо от това потене и не знам, от влажността, наистина човек става много нервен, но тук също им показват как да си променят поведението и настроението и така, че през този период да имат добро настроение. Затова им показват и какво да правят, какви игри да играят и къде, какво да посещават. Тук също така учат и някакви неща относно традициите, как да държат клечки, как да се държат на сватба и когато се срещат, например, с роднини по време на рожден ден, когато има по-възрастни, най-вероятно им казват как да се държат и какво да правят. Имат още един учебник, който ми направи силно впечатление и това е този Ан Чжун Хан Сенхуар или как да направим ежедневието си безопасно. Тук им показват много-много полезни неща. Реших така да ви покажа учебника, защото може би ще бъде по-лесно и по-добре ще виждате. Има много-много полезни неща. Наистина учат децата как да бъдат предпазливи и какво да правят по време на аварии или нещо подобно. Откъде да започнем? Ето тук как трябва да си сгънат чадъра и къде да го поставят. Ето тук също. Тук има ученици, които чистят и други, които сидят на чина и учат вече. След това им показват тук какво не трябва да правят, не трябва да хвърлят буклук, не трябва да бягат много силно, защото може да паднат, не трябва да ритат топка, защото може да ударят някой друго дете. Също тук на тези люки трябва да внимават. На парзалката не трябва да се качват по този начин, да не се ударят. Не трябва да минават близо до люките. И въобще много-много е такива полезни неща. Един от уроците им скоро беше безопасност в мола, как на ескалатора трябва да държим ръката на възрастния. Ето тук не трябва да тичаме по ескалатора. Също така им обясняваха за тези шахти, че понякога те не са добре поставени и по-добре да ги заобикаляме, а да не стъпваме върху тях, за да не паднем в шахтата. Ето тук също тази шахта, която е за климатика. Също така им обясняват за тези въртящите се врати, да не тичат, да не застават точно на вратата, за да не ги затисне. Също така им обясняваха и за асансьора, че не трябва да скачат, защото може да спре.
и какво да правят, ако заседнат в асансьора. Въобще всичко това им се обясняваше в един такъв отделен урок. Ето, както казах, имат такива картинки, които им обясняват да не скачат в асансьора, да не се облягат на вратата на асансьора и ако заседнат в асансьора, да натиснат този бутон, за да извикат някой да им помогне. Също така, ето, дадено е как заобикалят шахтата и как всички се държат, когато се качват на ескалатора. Тук имат друг урок, в който им обяснява как да се държат, когато пътуват с кола, как да пресичат така само на зелено и да си вдигат ръката, когато пресичат. Моите деца го правят между другото, тук да се оглеждат и когато свети червено също да не пресичат. Тук с картинки също е показано как да чакат пред пешеходната пътека, как да се оглеждат. Вижте, дадени са такива знаци, че те се оглеждат, след това да вдигнат ръка и чак тогава да тръгнат, като трябва да внимават също да гледат дали колата ще спре. Ето вижте как подробно всичко им е описано с картинки и децата много лесно могат да го запомнят. Също им показват, когато играят в парка, как трябва да бъдат екипирани, трябва да имат каска, трябва да имат такива предпазни на коленки, такива също на ръцете, за да не се ударят. И когато всичко така им е показано, децата някакси, поне съдя по моите деца, изпълняват по-стриктно, защото така са казали учителите и така е написано в учебника. И те наистина спазват по-стриктно тези правила. Ето когато карат колело, също да носят каска и така нататък. Ето също им показват, че в колата задължително трябва да използват колан и как всъщност да си поставят колана, че не трябва двама човека да ползват един колан и не трябва колана да е такъв разхлабен или да ви е около врата или да е така увит. Да, също не трябва да спите и да сте с колан, примерно. Всичко това наистина много подробно им е показано. Тук им показват някакви происшествия, които могат да се случат вкъщи. Например, ако прекалено много неща са включени в разклонителя, той може да се запали или ако някой е забравил тенджерата също, че може да стане пожар. И ето тук има и пожарогасител. Ето тук е телефона, на който могат да се обадят и им е показано какво трябва да правят по време на такива бедствия. Това са такива елементарни неща, но супер много полезни за децата. И много се радвам, че имат такъв предмет. Мисля, че е доста, доста полезно. Аз трябва да слизам долу, за да посрещна децата. Затова се разделям сега с вас. Надявам се това видео да ви е било интересно. Благодаря ви, че гледахте. Абонирайте се за канала, поставете лайк и ще се видим съвсем скоро в следващото видео. Чао от мен и до нови срещи! Имат час по музика. Първи клас. Свирят на такива, казва се солго на корейски. Yeah.
Thank you.